Физическите лица да обявяват фалит, ако не могат да изплатят задълженията си. Предложението е на омбудсмана Майя Манолова. По думите и в момента просрочените заеми в страната са на стойност 4,7 милиарда евро. 300 000 българи не могат да плащат вноските си по кредити за повече от 6 месеца. Това показва проучване, направено от началото на годината до сега по поръчка на Българския институт за правни инициативи. А за почти половината от тях причината е, че са останали без работа. Голяма част от тези хора са изтеглили кредит. Било за ремонт на жилище, за покупка на битова техника, кола, апартамент и дори за ежедневни нужди, като храна и лекарства. Мога да ви покажа портфела, ако ви интересува. Какво има в момента в него? Лев и 20. Ще го наричаме Петър, защото не желая нито да споменаваме името му, нито да показваме лицето му. Преди години става поръчител на приятели, които не успяват да погасят задълженията. 8 години вече е преследван от финансови институции, които търсят парите. Ние сме гаранти в това отношение. Взех нашето имущество и в момента и аз и съпругата ми практически сме на улицата, живеем по приятели. Имаме горе-долу един чувал дрехи на гърба си. За да не се стига до тук, омбудсманът предлага физически лица да могат да обявяват личен фалит. А вариантите са три. Ако длъжникът има достатъчно средства да си плаща, да му бъде изготвен погасителен план за минимум 50% от задълженията за срок от 3 до 5 години. Ако няма пари, да може да погаси борча си чрез имущество пак за същия период. А в случай, че няма имущество, да обяви несъстоятелност, но да не може да тегли кредити и да бъде следен за 10 години от кредиторите с цел да си плати при нови доходи. Гражданите трябва да запазят несеквестируемостта върху единственото си жилище. Ако единственото жилище е луксозен имот, тогава биха могли да бъдат предприети съответни действия за продажба на идеални части или за снабдяване с друго жилище, което да е адекватно на потребностите. Според частните съдебни изпълнители трябва да има промени, но да се намери добър баланс между кредитори и длъжници. Трябва да бъдат такива механизми създадени, така че не всеки, който реши, подаде молба утре да бъде обявен в фалит. И знаеме, че сме държавата на Андрешко, нали? Работата по законопроекта те първа предстои, а Петър се надява скоро да не заема функцията на вечния длъжник. Изхода за хора като мен. Единия е сивата икономика, втората е емиграция, третия е самоубийство. За новините на Нова, Наталия Герчикова.